Здравейте, доктор Папушева. Отново сме при вас, за да говорим по теми, свързани с здравето на нашите зъби. Спряхме се на ендодонтското лечение, една голяма тема, на която ще се спрем в 3 последователни рубрики. В началото ми се иска да обясним на нашите слушатели какво всъщност представлява ендодонтското лечение. Здравейте, добър ден на вас, на зрителите, слушателите. Ендодонтското лечение е част от зъболекарската работа и до него, за съжаление, се прибягва по-често от необходимото. Тук говорим за лечение на вътрешната част на зъба. Било то на млечни зъби, било то на постоянни зъби. Когато дефектът е достатъчно голям и стигне до живата част на зъба, вътрешната част, тогава се получават сериозни болки, усложнения и на живот и смърт трябва да намерим зъболекаря. И от тук вече ще говорим за лечението на млечни зъбки, лечението на постоянни зъби при деца и в подрастваща възраст и лечението на зъби при вече възрастни индивиди. Вие споменахте за лечението на млечни зъби. Може би ще има хора, които ще се запитат защо е необходимо да се лекуват тези зъби. Така или иначе те ще бъдат сменени от постоянните. Да, много логичен въпрос и веднага отговарям. Млечните зъби са си млечни зъби, в един момент те ще паднат. Обаче, за съжаление, се получава един сериозен времеви диапазон между момента, в който зъбчето е увредено, има кариес, и момента, в който той трябва да напусне устната кухина и да се появи неговия заместител, постоянният зъб. Първото нещо, което е свързано с проблем, е, че тези зъбчета, когато се налага да бъдат лекувани ендодонтско, децата ги болят. Боли ги. Първо симптоматиката е свързана с обикновения кариес, топло, сладко, студено. След това се получава болка на един по-късен етап, когато вече детето дъвче и детето го боли. Искаме, не искаме, се налага да отидем на зъболекар. И когато тази симптоматика е на едно зъбче, което трябва да се смени, когато детето е на 10 или 12 години, или хайде на 7-8, а детето всъщност е на 4, този зъб трябва да бъде подложен на ендодонтско лечение, за да може първо да бъдат облегчени болките на децата и на второ място този зъб да запази своето място, докато постоянният зъб се появи отдолу. Колко време продължава ендодонтското лечение на временните зъби? Ако говорим за пулпитни зъбчета, т.е. остра болка, когато детето дойде, лечението може да бъде извършено в няколко сеанса, няколко посещения при зъболекаря, да се направят всички необходими манипулации, да се сложи пломбичка и да се приключи. Но гангрените са малко по-капризни и искам да обърна внимание на родителите, че е възможно един зъб да бъде лекуван, да се стигне до края на лечението, да се сложи пломбичка, да се появи отново симптоматика, отново проблем. Капризни са и тази повторяемост не е нещо рядко срещано, така че ако това нещо се случи при вашето дете и се наложи отново да посетите зъболекар, да знаете, че не е нещо, което е единичен случай. Случва се, като цяло нещата са индивидуални, от дете до дете, от зъбче до зъбче, от ситуация до ситуация. Затова посещавайте редовно зъболекарския кабинет и което не знаете, питайте.